Здравейте хора, аз съм Gamer87 и днес ще вземем новия броуър Лили в Brawl Stars. Така, и тук влизаме в Star Road и ще свичнем сега за Лили от Melody. И както виждате ми остават 45 кредита за да взема Лили. И както знаете в шопа сега пуснаха апдейт за Godzilla Mode и има много нови яйца, в които може да отваряте мутации на героите и така. Доста нови апдейти има. И тук в Monster X в шопа евента си има 100 кредита, ако имате бъс, пък ако сте в акаунт, който нямате бъс, ви дава безплатно героя бъс. И аз вземам тези 100 кредита и вече имам Лили. По тази логика. Така, чакаме тук и ето, че се пада Лили. 14 от 25 митик броуър имам аз. И сега трябва да почна да събирам за Melody, да. И така, сега ще ви покажа, сега трябва да има и един гаджет, защото тя има два гаджета, нали, два Star Power, като според мен един гаджет е много OP, той е да отива в Shadow Realm и за 3 секунди да бяга от ситуации, например. Тук ще дадем един Star Drop с 200 стотинки. Така, рера, нищо специално и така. Така хора, сега ще играем с Лили. Както виждате, аз взех един гаджет и я вдигнах на 9 ранг, 9 тир по-скоро, защото иска да подсъкам малко с нея и сега ще играем някои игри и ще покажа какво се прави с гаджета. Така, започваме с малко кутийки и да. Между другото, може да вземете в играта, например в този шоудаун, има само един Shadow Realm, което означава, че има едно друго Лили в момента в същата игра. Тоест, ако аз си пусна гаджета и тя си пусне гаджета, ще сме двете Лилита в един Shadow Realm. И това работи при Корнелиус, защото той също е в Shadow Realm. Както виждате, аз току-що си пуснах гаджета и избягах от тази ситуация, в която щях да умра и отидох в измерението Shadow Realm, т.е. измерението на Корнелиус, когато той си пусне ултимейта. Така, тук мислех, че няма да се сети къде съм, макар че ме видя и направихме трето място. Но ще продължаваме пак и съм сигурен, че ще направим някакво виктория. Така, тук както виждате има 3 лилита и да, ще видим дали с някой от тези две лилита можем да влезем в едно измерение, за да ви покажа как ще изглежда сега. Така, сега ще ви обясня какво прави ултимейта на Лили. Телепортира се отзаде на броуъра, на който тя си ползва ултимейта. И тук се може да ме убият. Добре, успяхме да избягаме. И така, използва си ултимейта и се телепортира в гърба на другия броуър
и му бие деймидж. Също и вие може да му убиете още деймидж. Така, сега както виждате, другото Лили се активира гаджета и аз си го активирах също и бяхме в едно измерение, което перфектно се вижда. Това е перфектен случай да ви покажа, нали, какво ви обяснях по-рано за самия гаджет. Така сега много трябва да събирам пари, защото искам да си взема гира, дето е плюс гаджет и Star Power, който бие повече демидж с лутия. Така, тук убих другото Лили и сега трябва да убием Нанито. Трябва да съберем ултимейта и да го нападнем. И така, тук убихме Нанито, както ви казах, телепортирахме се и сега взимаме 10-ти тир. Между другото, много гадно, че го промениха вместо ранг тир, но да. Също взимаме и 1000 точки. Сега ще отворим един Star Drop, мисля, че да. И да видим какво ще ни се падне. Супер рер, нищо хубаво. И да. Това ще е за клипа. Благодаря, че гледахте и се абонирайте за канала на Game87. Моля ви.